Рехабилитацията на децата с увреждания е изключително важна за тяхното развитие, защото степента на възстановяването им зависи от навременното провеждане на лечебните процедури. Често родителите нямат информация или научават късно за възможностите на рехабилитацията. В предаването "Местно време без бариери" от Варна ще ви разкажем за помощта, която семействата могат да получат в Центъра за рехабилитация в Дома за медико-социални грижи във Варненския квартал Виница. До неотдавна в Дома за медико-социални грижи във Варненския квартал Виница се отглеждаха изоставени от родителите им деца. Сега той е модерен център за долекуване и рехабилитация на деца с увреждания. Всяка година тук помощ търсят около 200 малки пациенти от цялата страна. Официална информация за дейността на центъра обаче почти няма. Дори в информационния бюлетин за социалните услуги за деца, издаван от община Варна, няма нито ред за предлаганата там рехабилитация. Причината е бюрократична. Центърът не е общинска държавна структура. Много родители научават случайно от други родители на деца с увреждания за дейността на центъра. Потвърди го и майката на 2-годишния Алекс от Бургас, който е роден със синдром на Даун. Как научихте за центъра във Виница? От друга майка с същия проблем с детенца с синдром на Даун. Тя ми каза, че е много доволна от рехабилитацията, от логопедия, всички специалисти. Аз съм от Бургас и реших да дойда да проверя. И наистина съм много доволна, тъй като той на първите 10 процедури направи първите със самостоятелни крачки. И в момента правим до 15-20 крачки. За 4-ти курс мога да кажа, че вече сме проходили. Родителите сами се насочваме, с които имаме проблеми. Всеки споделя къде е ходил, къде е доволен. В центъра във Виница се извършва диагностика и рехабилитация на деца с церебрална парализа с различни невромускулни, ортопедични и психични заболявания, а също и с логопедични проблеми. Всички услуги при нас са безплатни. Прилагаме, мога да кажа, модерна рехабилитация, която включва мануална терапия, физиотерапия, хидротерапия, механотерапия, ергокабинет имаме ерготерапия. Много добри резултати постигаме. Повече от 45% от децата получават пълно възстановяване. Особено ценно при нас е това, че децата от отделението ни за недоносени деца, веднага след като напуснат отделението, родителите започват да ги водят при нас за рехабилитация, за да се предотврати дефицита, който би могъл да се развие в по-късна възраст при тия деца. Центърът разполага с медицинска техника и апаратура от най-ново поколение. При електростимулация ние събуждаме мускулчетата, които са по-вели, които по-не отреагират, които спомагат за прохождането на детето. Много е важно родителите да намерят начин да идват още след като е установена диагнозата или поне предпоставка за такава диагноза. Ако на време се вземат мерки, нещата просто тръгват към положителния свой край. Много са децата, проходили с помощта на кинезитерапевтите в Центъра за рехабилитация във Виница. Сред тях е и 2-годишната Берин от Варна, която вече прави първите си стъпки, макар и с проходилка. Момиченцето е родено недоносено. Има сестра-близначка, която е здрава. Преди да дойдем във Виница, не съм обърнала изобщо внимание, тъй като забелязах, че изостава, тъй като сестра ѝ започна да върви напред, назад, щъкаше постоянно, докато тя постоянно падаше. Едно сковаване имаше при нея и се страхуваше. Нито можеше да пълзи, нито да седи и изобщо нито една думичка не казваше. Казаха, че всичко е нормално, ще наваксат, ще ги настигнат. Нормално било да са били с понижен, понякога с повишен мускулен тонус и затова може би така изостанахме малко назади. Първата ни рехабилитация беше юни месец, началото на юни, някъде 5-6 юни. Значи да са изписали на 16-17-10 дневната процедура. До края на юни месец тя и проговори, започна сама да пълзи. Постоянно, Барбори надмина и сестра си даже.
Берин вече прави с удоволствие упражненията в салона за лечебна физкултура по индивидуална програма с елементи на бобът терапия, която е една от водещите в областта на неврорехабилитацията. Берен изоставаше в двигателното си развитие. Когато дойде, беше на етап само да се обръща активно в двете посоки, от гръб на корем и обратно. И не пълзеше, не заемаше активен седеж сама. И много бързо, в рамките на 2 цикъла, навакса междинните етапи от развитието си. Доста успешно се справи с пълзението. След това седна сама и вече работим за самостоятелното прохождане. Опитваме се да изключваме помощните средства. Детето е с диагноза долна дипареза, засегнати са двете крачета, но доста успешно се справя с препятствията, които и предоставяме по пътя. При деца с диагнози, какъвто е вече нейният случай, всъщност колкото по-рано се започне работата, толкова по-лека може да бъде клиничната картина на заболяването. И основното, за което работим, е детето да бъде автономно. Автономно в пространството, автономно да се обслужва за собствените си нужди и, разбира се, да расте като едно щастливо дете. С помощта на рехабилитаторите и кинезитерапевтите от центъра, своите първи самостоятелни крачки скоро ще направи и малката Елис. Тя е на 2 години и половина, родена недоносена, с тегло малко над килограм. Тя взе да изостава, трудно подвижна, не можеше изобщо да седи самичка, да прави крачки. И както направи 4 кг, започнахме, близо вече 2 години посещаваме. Много сме доволни от целия екип. Всички много се грижат за нея, вече определено прави сама крачки, опитва се да пълзи, доста е контактна, говори и напредваме. Благодарение на всички с техните усилия и внимание. Елис с диагноза детска церебрална парализа. Посещава центъра за рехабилитация от 2 години и напредва добре. Посреща ни усмихната в залата за релационна психомоторика. Като в случая аз специално с Елис работя за координация, за равновесие, за усъвършенстване на двигателните умения, които при нея са необходими. Тя да свикне с своето тяло, да опознае тялото си, защото е много важно за едно дете да има схема на тялото. И примерно тук съм наредила за преодоляване на различни препятствия, с пълзене, за катерене, слизане, като тя вече тия неща по-смело ги прави, по-умело, по-стабилна и в същото време подготвяме за прохождане. Тя в началото много така бавно напредваше и може би от 6-7 месеца тя така изведнъж това, което сме го правили стократно, тя започна да го показва, че може да го прави. Пълзенето, сядането, изправянето, това са неща, които едно 8-9 месечно бебе, нали, с нормално развитие ги прави. Тя ги почна да ги прави доста по-късно, но пък изведнъж, което мен лично много ме радва, защото това е много важно. И родителите също, и за тях е така едно успокоение, че детето напредва и вече, нали, сме стигнали до етап за прохождане. В Центъра за рехабилитация във Варненския квартал Виница има специалисти, които прилагат метода на детския невролог професор Вацлав Войта. Той има изключителен ефект при деца с детска церебрална парализа и различни двигателни увреждания. Методът Войта е вид терапия, чрез който прилагаме, т.е. притискаме определени точки и по този начин се изпращат импулси до централната нервна система. По този начин ние въздействаме на определено движение. Много са малките пациенти с тежката диагноза детска церебрална парализа, които успяват да проходят благодарение на Войта терапията. Войта терапия, това е рефлекторна терапия, която представлява стимулиране на пускови зони от
1 до 3 минути, като комбинацията на тия пускови зони зависи от календарната възраст на детето, от моторните умения, от степента на увреждане. Примерно при едно дете, което оформя нали, церебрална парализа, стимулира се обръщането, стимулира се пълзенето, след това стимулират се коляно-дланната опора. Изобщо се стимулира цялата мускулатура на детето. Живоята терапията е подходяща още от кърмаческа възраст. Недоносени, с акушерска парализа, деца застрашени от церебрална парализа и с централно координационно смущение, нали, така казано, се делят на степени. Центърът за рехабилитация във Виница разполага и с модерна зала за хидротерапия, която има положително въздействие върху двигателното и психичното развитие на децата с увреждания. Лечебните процедури имат също закалителен ефект, стимулират имунната система на малките пациенти и те боледуват по-рядко. В болната пътека провеждат се процедури за подобрение на походката на децата, на мускулния тонус, за координацията, за равновесието, сензорната стимулация, също с схемата на тялото, как се придвижат отделните части, когато човек ходи. Децата това се учат. А в ваната се провежда обучение плуване за кърмачета. Подходящи са за голяма част от неврологични, ортопедични, генетични също заболявания. От неврологичните ДЦП-та, спина бифида, хидроцефалия, родова парализа, вродена луксация на тазобедрените стави, много хубаво, добре заболява и много други заболявания. Подемната сила на водата и хидростатичното налягане намалява тежестта на тялото и улеснява движенията на децата. Голяма част от децата, които са с по-сериозни заболявания, им трудно да направят дадени движения на сушата, примерно в салона по лефика, докато водата улеснява движенията и по-бързо се научавате да ходят и да сядат. Контрола на главата също много добре в процедурите плуване при кърмачетата. Изобщо по-бързо се научават да ходят. Основните фази на ходенето, основна е махова, които са много добре се усвояват. Координацията, равновесието също. Много родители откриват късно, че детето им има увреждане и закъсняват с рехабилитацията. Това се е случило с Ралица Иванова, майка на 5-годишната Дария от Варна. Нито личния и лекар, нито медицинските сестри в детската ясла забелязват на време, че момиченцето има проблеми. Ние открихме заболяването на нашето дете твърде късно. Значи открихме го Тя беше навършила 3 години. Може би ако го бяхме открили по-рано, нещата сега щяха да са различни, макар че сега имаме надежда, че тя ще се възстанови на 90 и няколко процента. Ами тя имаше една такава типична скована походка и много от нещата, които децата на нейната възраст трябва да могат да правят, т.е. да се хранят с лъжица, да извършват такива по-финни неща с ръцете си, тя не можеше. Значи първо не можеше да пази равновесие. Това е люлки, играчки, катерушки. Значи трябваше аз да съм до нея, докато за дете на тая възраст, то вече започва да се качва, нали, нормално. Не може да бяга, не може да кляка. Имаше една такава бебешка походка, дето е характерна за децата на година и половина. Нали? Тя така се остана на това ниво. И говора. Забавяне в говора. Учителките в детската ясла, медицинските сестри в детската ясла, само една ми спомена, това е, тя е със забавено развитие, обаче тя така ми го каза, с такъв тон ми го каза, че аз приех, че това е лична нападка. Ние повярваха, то се оказа самата истина. Въпреки закъснялата рехабилитация, Дария се възстановява добре. Посещава центъра от година и половина, за да провежда различни лечебни процедури. С момиченцето по метода Монтесори работи и специалният педагог Недялка Моргова. Методът е наистина уникален и специално за Дария и помага много за зрително-моторна координация и концентрация на вниманието. Тези дейности на пръв поглед много простички и елементарни много помагат в работата. Освен макароните, принасянето от купа в купа, защипваме щипки, преди малко видяхте и цилиндрите. Там е много важно координацията ръка-око. Един от принципите на Монтесори е от простото към сложното. Децата влизат в залата напълно спокойни, защото в началото тях не се изисква да правят някакви сложни неща. Започваме от простички неща,
Така и децата по-нататък за бъдеще са уверени в себе си и дейностите, които извършват. Така се подготвят и за по-богата социална среда. Монтесори терапията е универсална, както с деца с ДЦП, така с хиперактивност и дефицит на вниманието, синдром на Даун, деца, които са по-стеснителни, нерешителни. Просто тази терапия е универсална. Подготвяме ги и за бъдещо обучение, защото в Монтесори метода са заложени научни концепции, които са предпоставка за по-бъдещо обучение, по български, по математика, околен свят. И първото е, което правим като влезе в залата, му дадем свобода на избор, той да избере нещата, с които ще започне да работи. Както ви казах преди малко, се чувства на първо място уверено в себе си. Мирослава Иванова, майка на 2-годишната Гергана, също разбрала късно, че детето й е с увреждане. Нашия личен лекар може би е много затрупан, с много деца има при него и не на време ни откри, че има нещо. Докато беше още на 9 или 10 месеца, на тази възраст, което знам, че детето трябва да прави, аз не го виждах от моето дете. Консултирах се съответно с нейния личен лекар, казах му, в момента не можем това да правим, не можем, а трябва да правим, да седи седнала самостоятелно, да пълзим, да се придържаме, да ходим. Това нещо при нас го нямаше. И съответно доктора ми каза повече работа вкъщи с детето. Майката на Гергана каза, че трудно намерила информация за рехабилитационния център във Виница. Информацията ето както аз лично сама намерих информация в интернет, специално за тук. Моите впечатления с хора, които контактувам, когато им казвам, че идваме на лечение във Виница с детето ми, не всички хора знаят за този дом тук във Виница и не знаят хората какво се прави тук наистина. На всеки казвам какво има тук, какви специалисти, какви хора с какво се занимават. Това, което знам, го казвам и го предавам. Ако мога да бъда полезна на други майчета, които, не дай си Боже, имат някакъв проблем. Благодарна съм на специалистите, защото като дойдохме, наистина детето ми почти нищо не можеше да прави сама. В момента, след 3 курса вече направени, имаме много голям напредък. Можем да стоим сами, самостоятелно. Стои вече изправена на крака, без да я придържам. Съответно, в момента работиме за да пропълзяваме. 10-годишният Емануил е едно от децата, изправени на крака и проходили благодарение на комплексната рехабилитация в центъра и усилията на специалистите, работещи там. Момчето е с детска церебрална парализа, претърпяло е 5 операции. След последната, Емануил ходил на училище с инвалидна количка. За 2 месец е на рехабилитация в центъра във Виница. Заварихме го в залата за механотерапия. Вече може да върви на пътечката цели 5 минути без прекъсване. От познати научихме тук за този център, въпреки че живеем наблизо в дневни смени. И така, значи за кратко време, може би месец, нямаше месец, 10, за 2 път идваме. И доста се е подобрил за кратко време. Той не можеше да ходи, въобще не стъпваше. Аз го носех дори. И така, за това. А сега? А сега е, както виждате, даже се опитва да бяга. А от болницата, където беше опериран, дадоха ли ви информация за центровете за рехабилитация? Не. Никъде не съм давала информация. А как разбрахте всъщност тук за този център? Кой ви каза? От познати в Девня. Случайно така. Я къде е катеричката? Това е какво? Прасе. Как прави прашчо? Грух, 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 грух. Хайде да кажем. Грух, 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 грух. А може ли да направим усмивка? И хоботче. Браво на Гого! Повечето от децата с увреждания се нуждаят и от логопед. Консултацията с специалист в ранна възраст е от значение за крайния резултат. В центъра във Виница логопедите помагат на деца с различни синдроми, церебрална парализа, зъбно-челюстни деформации, дислекция, артикулационни и езикови нарушения.
Консултираме също така и бебета, недоносени бебета и други, които се е налагало да бъдат, по една или друга причина, се е налагало да бъдат хранени с сонда или с пренцовка в болница. И това, като бъдат изписани от болница, затруднява тяхното сукане, гълтане. Родителите доста се затрудняват. Много е важна ранната интервенция, ранната диагностика, превенцията, ранната медицинска и немедицинска рехабилитация и всичко това е успех, залог за по-добър успех. Също така готовността на децата за училище е много важна. Тяхните говорни умения, двигателни, психични, въобще тяхната готовност за училище е залог за по-добро и по-лесно ограмотяване, каквато е целта ни. В центъра във Виница се прилага и един нов метод за рехабилитация – биофидбек. Намираме се в стаята, която е за биофидбек, така наречен мурет, но тук използваме миниборда, който е част от него. Тук имаме инсталиран софтуер в компютъра и детето всъщност играе игра, с която контролира всъщност самата игра и в игра става, да го кажем, възстановяването на определени мускули и определени движения. Тази платформа е свързана с компютъра чрез USB връзка и всъщност то упражнява контрол върху самата игра и играе с краката си в случая. Това може да се случва и с ръчичките, нали, също за да бъде, може да бъде и в различна позиция, ако имаме нужда от баланс и работа за равновесие, тогава може да бъде изправен, може да бъде и на 4 обора, най-различни начини има да се възползваме от техниката и в зависимост от това, което има нужда детето. По начина, по който се справя детето с тези неща, които се случват в играта, ние разбираме къде са дефицитите и всъщност другия плюс на софтуера, който ние може да записваме всяка сесия, която детето прави в дни, по време на самата сесия, с кои игри се справя най-добре, с кои по-бавно се справя, къде и кога настъпва умора. И по този начин ние може да видим как градират нещата във времето с терапията на детето и какво да изберем най-добре за него, това, което има нужда то. Хубавото е, че този уред, тази техника, която ние използваме тук, така наречената обратна връзка правим, детето в играта си реално тренира не самия дефицит, а двигателния неврон, който страда по принцип в зависимост от увреждането. Но така или иначе тези деца са с такава увреда. Тренирайки този двигателен неврон, възбуждат се нервни центъри, отъпва се път на движение, който е необходим за дадения проблем и по този начин се случват нещата. Детето без да разбере реално провеждаме процедура. Мултисензорната зала е едно от интересните места за децата с увреждания. В зависимост от заболяването им, терапевтът решава дали се нуждаят от стимулация на сетивата или от релакс. Мултисензорната стая е създадена на края на 70-те години в Холандия. Тя има за цел да облекчи, да оптимизира състоянието на деца с различен тип нарушения, с двигателно нарушение, хиперактивно поведение, умствено изоставане. Тук има богат набор от различни сетивни материали, като въздушници, стъклена топка с дразнители, които подпомагат деца с детска церебрална парализа, с двигателни нарушения, или Fiber Optics, тези проводници, те пък помагат и тактилно стимулират децата. Също музикално оформление, което помага при релаксация, при успокояване на дете, което е тревожно. В Дома за медико-социални грижи има и дневен център за деца с увреждания. По време на престоя си там те имат възможност да провеждат различни лечебни процедури. Сред тях е малкият Борис, който е с детска церебрална парализа. Препоръчена му е бобът терапия. Бобът терапията е подходяща за деца с неврологични заболявания. Нейната основна цел е да нормализира мускулния тонус, както в неговия случай. За равновесието и координацията подобряваме баланса, целим да засилим мускулите на гръбната мускулатура. Тренираме седеж и по-нататъчно евентуално прохождане.
Освен от Варна, в Дома за медико-социални грижи във Виница се приемат деца от цялата страна, където възможност за рехабилитация няма. За семействата от други населени места има възможност детето и единият от родителите да бъдат настанени в дома за периода на рехабилитация, който продължава 10 дни. Аз съм от Бургас, това са 2 часа пътуване. Няма как всеки ден аз да пътувам 2 часа в едната, 2 часа в другата, за да посещавам процедурите. Всичко е безплатно. Процедурите, да. И с всички специалисти са много внимателни към децата и работят с голяма любов. То просто се личи, че са заинтересовани за нашите деца, искат да им помогнат. В стационара към Дома за медико-социални грижи е настанена 9-месечната Бианка от Добрич и нейната майка. Тук идват от 4 месеца. Тя не можеше да се обърне на страна, въобще не можеше да си отваря ръчичките, да се обърне. Сега вече се обръща, отваря си ръчички, почваме и опорите, много добре се отразява. За да ползват услугите на Центъра за рехабилитация, родителите на деца с увреждания трябва да вземат направление от отдела за закрила на детето по местоживеене. Това неудобство ще отпадне, след като Министерството на здравеопазването регистрира Дома за медико-социални грижи като Център за рехабилитация на деца с увреждания и хронични заболявания. Административен акт, който Дома във Виница чака повече от година. В момента, в който ние станем друг вид заведение, каквото предстои да се преструктурираме, вече няма да бъдат необходими такива направления. Всеки специалист, медик или родител може да дойде при нас и да ползва тази услуга. Всяка година за лечебни процедури в Дома за медико-социални грижи във Виница идват близо 200 деца. Често има и листа на чакащите. Малките пациенти посещават Центъра за рехабилитация всеки месец по 10 дни, колкото продължава един курс на лечение, защото нуждаещите се са много. Ако центърът разполага с повече кинезитерапевти, логопеди, психолози и рехабилитатори, периодът на възстановителните процедури може да стане месец. Това ще улесни родителите на деца с увреждания, които не са от Варна, защото няма да им се налага да пътуват до Центъра за рехабилитация всеки месец.